Здравейте от Пловдив! Вие сте с образователното предаване на БНТ2 Знание БГ. Ето темите този понеделник. Медицински университет Пловдив отбелязва 75 годишен юбилей. Пловдивска митрополия обяви конкурс за стихотворение, есе и рисунка за Деня на християнското семейство 21 ноември. Ще разберем какви са възможностите и препятствията пред учениците с увреден слух. В рубриката «Как да четем» Даян Енев с сборника разкази «Лала Болса». Юбилейна година за Медицинския университет в Пловдив, 75 години от създаването на висшето училище, 50 години от създаването на факултета по дентална медицина. Наш гост днес е професор доктор Мариана Мурджева, която е ректор на Медицинския университет. Здравейте! Добре дошли при нас. Честита годишнина. Благодаря. Двоен юбилей, както сами споменахте, 75 и 50 години. Напоследък започнахме да обръщаме като че ли по-голямо внимание на професията, на медика. Мислите ли, че това през последните седмици и месеци, с което се сблъскваме, промени отношението към изобщо към специалността? Нарасна ли интереса? Намали ли се интереса? О, да. Определено ситуацията, в която ни постави тази инфекция, причинена от новия коронавирус, доведе до едно ново отношение на обществото към медиците. Не само към лекарите, но и към медицинските специалисти. За съжаление, трябваше да се случи това, за да се преоцени тяхната роля, не само в обществения живот, но и в поддържането на здравето на обществото. Как реагират студентите? Изобщо, как започна новата учебна година при вас? Желаещи да учат медицина, има ли, успяхте ли да запълните бройките? Да, успяхме да запълним бройките не само по медицина, но и по дентална медицина и фармация, по основните магистърски специалности, както и в бакалавърските програми. Естествено, традиционно през годините най-високо става интереса към специалността медицина и тази година за едно място се бориха петима кандидати. Така че медици ще има, както и дентални медици и фармацевти. Освен студенти от България, които се явиха на конкурси по така наречената държавна поръчка, имахме и кандидати от чужбина. Там проведохме изпитите онлайн. И също от 30 различни държави ние имаме представители на тези държави като наши студенти тази учебна година. Тоест пандемията не се отразила негативно в това отношение. Има си интерес от страна на чуждестранни студенти, които имат желание да учат в България. Да, интересът на чуждестранните студенти продължава. Разбира се, отново най-многобройни са кандидатите от Великобритания. Тази година почти по равен брой кандидат студенти имаше от Италия и от Германия. След това Гърция, малко от Турция и от други европейски страни, както в близкоисточния регион, така и от Средна и от Западна Европа. Но добрата новина е, че Медицински университет Пловдив и тази година има студенти. Така е, несъмнено. Медицината е наука, която виждаме, че непрекъснато се развива. Непрекъснато излизат нови неща. Сега покрай пандемията това още повече се увеличи темпото на развитие на науката. Как Медицинския университет бихте го описали? Успява ли да влезе в тази крачка? Чисто научни постижения, кадри, които подготвя, качество на образование, което дава на своите студенти. Както за всеки университет, така и за медицинския, тази епидемия беше и е едно голямо предизвикателство. По отношение на образованието, което предлагаме на нашите студенти, ние преминахме към един нов вариант на обучение, така наречения хибриден модел, който включва от тази учебна година и присъствено и електронно обучение. Всъщност създаването на електронна платформа и използването и в образователния процес е крачка към модернизацията на висшето образование. Колкото и странно да звучи на някой, в медицината също има технологии, които позволяват медицината да се учи и в електронен формат. Само един пример ще дам. Това е уникалният симулационен център.
с който ние разполагаме в университета. Той е един от най-добрите в Източна Европа и там се използват такива съвременни технологии. Създадохме и център за електронно и дистанционно обучение. Но тази учебна година всички упражнения в клиничните дисциплини се реши да бъдат присъствени, т.е. в клиниките при леглото на болния лекциите са онлайн, изцяло онлайн. Има и упражнения в теоретичните катедри, част от които се водят също дистанционни. Разбира се, това е един компромис и с качеството на обучение, защото медицината и свързаните с нея образователни дисциплини и специалности като дентална медицина и фармация се учат най-добре присъствено, но това е компромис, който се налага от ситуацията. По отношение на вашия въпрос за науката, да, ние продължаваме с научни проекти, разработваме такива, печелим такива. Университетът има вече два спечелени за финансиране научни проекта от фонд научни изследвания. Те са свързани с проучване на COVID-19. Така че горда съм да го съобщя това. Науката, доколко сме реализирали научни постижения през тази изминала година, това ще се види и на резултатите, които ще бъдат съобщени само след седмица на нашата юбилейна научна конференция. Тя ще бъде в края на следващата седмица, започва в четвъртък следобед и продължава до събота. Тя ще бъде изцяло в онлайн вариант и това е втората такава конференция научна, която ние провеждаме тази година. Първата беше в края на март. На тази конференция има 70 учени, които ще представят своите резултати и част от резюметата ще бъдат също така видими и на сайта на университета. Много доброволци и ваши студенти така се включиха, станаха част от COVID-отделенията тук в Пловдив, да подкрепят медиците в тази битка срещу вируса. Какво показва това? Че действително хората, които са дошли да учат, усещат медицината като свое призвание. Да. Един университет е добър университет не само заради уникалната инфраструктура, която изгражда, като оборудване с научна учебна апаратура, с сградите, които има, университета се прави от хората. А това са преподавателите и студентите. И съм изключително горда, че в нашия университет има доброволци и преподаватели, лекари и студенти, които много активно се включиха в тази кампания още от самото начало. Имахме студенти от по-големите курсове, както и стажанти, които станаха доброволци още в началото, още през март месец и те отидоха да работят в COVID-19 отделението, разкрито към нашата инфекциозна клиника, към университетска болница Свети Георги Пловдив. Но също така и мнозина от тях бяха в други горещи отделения и клиники, като спешното отделение, като клиниката по анестезиология и интензивно лечение. И те го правиха с твърдата убеденост, че това е тяхното призвание, с твърдата убеденост, че трябва да бъдат точно в този миг наистина посветени на хуманността. Така, ние сме ги отличили. Между другото, за съжаление, тази вечер си отложи събитието, което планираше Български лекарски съюз за награждаване точно на тези преподаватели, лекари и студенти, които бяха доброволци в този тежък момент. Но най-малкото, което можем да направим за тях е да оценим това, което направиха и да ги наградим. Отличим. Много ви благодаря. Успех ви пожелавам и на университета, на вас и на вашите студенти. А ние продължаваме с една любопитна новина. Бейби бум в пловдивското село Устина. Високата раждаемост се запазва и в условията на COVID-пандемията, което е хубаво. Хубавото е и че местните власти започнаха основен ремонт на детската градина, какъвто не е правен от построяването и преди 40 години. От 2018 насам в Устина се радват на невиждан бейби бум. Пикът е миналата година, когато в селото проплакват 30 бебета. Високата раждаемост се запазва и през 2020. В очакване на своите рожби са Цветелина и Гергана, които са забременели в първите дни на извънредното положение. Първо разбрах аз, че съм бременна и след един ден и сестра ми. Насякъде, където излезна, е пълно с детски колички, деца, майки, тичат, играят. Моя мъж не пие, но други съм чувала, че благодарение на виното в региона
доста е помогнал за раждаемостта. По време на пандемията в цялата община Родопи са се регистрирали 3000 нови жители. Затова и местните власти започват ударни ремонти на детските заведения. 166 000 лева са отделени за ремонт на покрива и за саниране на сградата в Устина. Тенденцията е за разширяване на детските градини, тъй като те се запълват и за разлика от някои населени места, в които се закриват детски градини, ние трябва да разширяваме нашите детски градини. Като в повечето населени места и в Устина е осезаем проблема с липсата на медицински кадри, които да заместят служителите в пенсионна възраст. Щастлив съм, че работя, но няма млади хора, които да искат тази професия. Аз съм вече на възраст, работя 48 години. Разкриването на детска кухня в селото е друг проблем, който майките се надяват да намери своето решение, тъй като най-близките пунктове са в съседните общини Кричим и Перущица. Колкото повече деца има, толкова и бъдещето ще е по-усмихнато. Сигурна съм, че с мен е съгласна и Нетка Чолакова от културно-просветния отдел на Пловдивската митрополия. Здравейте, здравейте, добре дошли при нас. Вие работите от години с деца. Повод да ви поканим е конкурса, който митрополията обявява по случай Деня на християнското семейство на 21 ноември. Накратко ни разкажете какви са условията на конкурса, каква е идеята? Аз най-напред искам да ви благодаря от името на Негово високо просвещенство, Пловдивския митрополит Николай, за това, че ни дадохте възможност да участваме във вашето предаване и да поговорим за един много деликатен въпрос, въпроса за вярата и духовността на подрастващите. И в тази връзка веднага се отправям към поставения въпрос. Този конкурс, който организираме, се провежда за 7-ма година. Стартирахме го в 2014 година като конкурс за децата само от Пловдивска епархия, но интересът към него се оказа, че е много голям и той се превърна в национален конкурс. До миналата година, когато завърши шестия конкурс, са участвали 1476 деца от цяла България, като започнем от Русенско, Варна, Бургас, Петрич, цялата територия, от цялата страна. Само миналата година аз сме наградили 111 деца, макар че имаме 6 възрастови групи, в които участват. До кога децата можем да го наречем творчески конкурс, защото то е конкурс за стихотворение, за есе, рисунка. До кога могат да подават своите? До 10 ноември приемаме всичко това, което се е изпратено. Да, в момента вече, даже сутринта на масата ми беше оставено едно много хубаво писмо от Търговище. До сега не сме имали участници. Един седмокласник, стихотворение, посветено на Богородица, така както тя изкачва 15-те стъпала по пътя към храма. И той в краткия си живот на седмокласник описва всяко едно стъпало, което го доближава до духовността. Много интересно. Какво ви прави впечатление? Децата, които участват в този конкурс, са деца, които имат уроци по религия в училище или какви деца са всъщност? В интерес на истината, първоначално участваха само деца, които изучават религия православие. Но напоследък участват и деца с изявени способности в областта на литературата, на изобразителното изкуство, така че как върви деца преподаването на уроците по религия в Пловдив? Колко училища вече се съгласиха да има такива уроци? Ами, понеже аз говоря от името на Пловдивска епархия, а Пловдивска епархия е една най-голяма. Да, тя включва Пловдивска област, Пазарджишка, Смолинска и част от Хасковска област. При нас около 4200 деца в цялата епархия изучават религия православие. Сега направих една кратка справка, за да бъда коректна. Специално за Пловдив, за града Пловдив, 900 деца и 10 деца сега са записани да изучават в 8 училища. А в Пловдивска област имаме 1200 ученика в 25 училища. Учебните помагала знаем, че са безплатни за момента поне. Ами тази година излязоха нови учебници. Аз съм донесла тук учебник за първи клас. Имаше няколко авторски колектива, които писаха учебници по предложение на Министерството на образованието. Ние се спряхме на учебника, който го издава авторския колектив на Светия Синод. Всички учебници от първи до пети клас са в този формат. Те са много богато илюстровани.
И интересното е това, че тук се акцентира върху библейски текстове, библейски сюжети, разкази с духовно съдържание. И на тази основа се поставят различни познавателни задачи вътре в самия учебник, така че децата творчески да подхождат към изучаването на съответния материал. Защо е важно материал? Според вас да има изучаване на религия в училище? Знаете ли, макар че това обучение по религия така взема скромно място в учебния процес, тъй като се изучава само в един час седмично. Дългогодишният опит на Пловдивска света митрополия в неговото активно подпомагане ни дава основание да твърдим, че едно от големите постижения на този вид обучение се дължи в изключителния възпитателен ефект в духа на възпитаване в нравствени духовни ценности и в насърчаване на децата да формират у себе си позитивни поведенчески модели, като противовес на агресията и бездуховността, която сме свидетели в българското училище. Много ви благодаря за това участие. Успех пожелавам и на участниците в конкурса. Успешни начинания на Пловдивска митрополия в тази насока. Дейността ни е много богата и смея да твърда, че сме водещи в България. Ще ви каним отново при нас. Има за какво да ни каните. Още веднъж. Благодаря, естествено. Благодаря ви. Продължаваме напред с следващия репортаж. Липса на достъп до информация, ограничения в образованието и реализацията в обществото. Трудности, с които се сблъскват хората с увреден слух в България. Следващите минути ще ви представим едно семейство от Пловдив, в което няма чуващ човек, но има воля да бъдат чути и вяра, че най-доброто предстои. Марио Пейков е роден в семейство на глухи родители. Самият той е с увреден слух, но от първи клас учи в общо образователно училище. Като глух ученик се затруднявам, защото няма достъп до учебния материал в клас, когато се обяснява. А единствено, когато се записват някои части от материала на черната дъска. Това налага да имам много занимания след обед. След седми клас момчето кандидатства в гимназията по дървообработване в Пловдив и още на първо класиране е приета желаната специалност – полиграфия. Приема се радушно от децата, помагат му. Аз предупредих и всички преподаватели, неговите изпитвания да са в писмена форма. Според мен ще стане един добър занаятчия. Той е в специалността полиграфия, която е много търсена и има голямо бъдеще. За родителите на Марио, бъдещето е в промяната на отношението към глухите хора в България, които искат пълноценен живот. Като се замисля до март месец тази година, единствено Българската национална телевизия излъчваше новини чрез жестов език. И през март месец, след обявяването на извънредното положение заради COVID-19, вече навсякъде всички телевизии предаваха новини с български жестов език. И това е чудесно. Проектозакона за българския жестов език дава надежда на хората с увреден слух. По този начин ще признае българския жестов език за естествен и самостоятелен, ще премахне всякакви ограничения в комуникацията и достъпа до информация за глухите хора във всички сфери на живот. И също така ще бъде въведен в образованието, което ще доведе до по-високо качество на образованието и по-добро качество на живот за глухите хора. За любознателните бариери няма. Жулиета завършва живопис и сега води група по приложни изкуства, а сина и Марио трупа знания за любими неща. Моето хоби е, още от малък обичам да чета енциклопедии, и да научавам столиците на всички държави по света. Също така и друга полезна информация за спортни събития, бадминтон, футбол. Нека да те проверим сега дали помниш столиците на държавите. Например, на Чили знаеш ли коя е столицата?
Сантьяго. Точно така, Сантьяго е. Едно будно и любознателно момче, на което желаем успех. Следва рубриката за любознателните. Как да четем? Професор Инна Пелева е при нас. Здравейте! Здравейте! Книгата, която избрахте този понеделник? Лала Боса на Деян Енев. Деян Енев познаваме като автор от доста време. Първата му книга излезе още през 1987. А до тук има повече от 20 сборника с разкази, есета, очерци, и една стихосбирка. Познаваме го и като колумнист от портал Култура. И да, наистина е известен, четен български автор. Има защо. Това е последната му книга. Тя се появи през 2019-та. Изумително как е издържал нашия прозаик този избор. Тук има 39 истории, само от по страница, страница и половина, две най-много. И Бога ми трябва доста талант, наистина, несъмнено, за да успееш в такива малки пространства, в такива миниатюрни снимки да побереш толкова много наистина от света ни. Има го всичко тук, и има го вкуса на 90-те, на това чувство за безизходица и трудно оцеляване. Има ги между блоковите пространства, малките павилиони, кръчми, магазинчетата от безистените, съвсем обикновените хора. В същото време играе книгата, особена игра с своя читател. Ето, тук има текст, който се казва «Песента на колелетата». Няма как да не ни прозвучи силно-силно познато. И точно този текст в разказа, в историята няма нищо, което да е от Камьовков. Съвсем сегашна история е. Но точно това заглавие ни отключва слуха и започваме да чуваме разни неща. Има текст, който се казва «Брат», така се казваше един митологичен руски филм от 90-те. Има текст, който се казва «Животът на човека», а това силно напомня съдбата на човека на Шолохов и също така много важен филм от историята на киното. Има текст, който се казва «Шоколад», как да не си спомням, за Джоан Харис и за Жулиет Бинош и Джони Деп. И има текст, който се казва Love Story. Сигурно хора от моето поколение ще се сетят за темата музикалната дори на Франсис Лео. Той е толкова обичан от поколения зрители по цял свят филм. Има текст, който се казва Пианото. Отново супер награждаване и известна кинотворба. Какво се е получило? Ами паметта веднага прожектира откъси, усет за тия световно известни произведения на разказваческото изкуство, ще кажа така. И това, което Деян Енев ни разказва, и тая прозирност на двата разказа, нашата, българската, Деян Еневата история и уния супер известни истории, които цялата планета знае, това прави много особен ефект. И аз си мисля, че няма да е уникална моята реакция, че всеки ще изпитва милост и грижа за своето си, привързаност някаква, много особена. И като говоря за тази среща между свое и чуждо, нека да спомена, че тук натрапчево се чуват историите ето на тези български хора, които останаха без децата си. Децата им са някъде, някъде далече. И Лала Боса се нарича не просто книгата, а точно една такава история. 90 годишен човек си спомня за своето 5 годишно момиченце, което търчи по една мокра пътека и крещи радостно Лала Боса, Лала Боса, безумният детски език, който е чиста радост. И една вече възрастна, зряла жена, някъде там във Франция, която отива в гръцката черква и си спомня същото това, как е била малка и как вика Лала Боса, как да не ви се стегне гърлото. Да не остана с впечатление обаче, че това е кахърна книга. В никакъв случай много спокоен е гласа, който разказва. Без патос, без прекалявания в интонацията. Освен това, непрекъснато в по-предния или в по-задния план на историята се появява някакъв храм. Случайна църквица или по-голяма такава постройка или свещеник се мярва. И тези текстове
не лъжат за това, което е живота ни, не го захаросват и в същото време успяват винаги да дадат поглед и към другото, към надеждата, към това да си готов за чудото. И в живота на човека има едно такова чудо. Зима, сняг вали, неуютно, града мръсен. Някакъв човек, който е работил съвсем друго, продава икони. И след време разказвача се сеща, че там е имало нещо особено. Снега пада върху иконите, но не ги мокри, не се задържа върху тях. Ей, това ни крепи някак си. И книгата възпитава точно способността да очакваш доброто. Възпитаване да настроим сетивата си така, че да разчетем знака. Не всичко е мрак. Винаги има някаква надежда. Може би винаги има и някой друг, който все пак не ни е забравил. Много важна книга. Едно от най-добрите неща, според мен, писани на български поне в последните 5 години. Силно се надявам нашите зрители да си подарят тази среща. И аз така си мисля, още повече като чуха вашия увлекателен разказ, посветен на Лала Боса и Деян Енев. Несъмнено ще го направят. Благодаря ви за това, че бяхте наша гост. Бъдете с нас и следващия понеделник. Хубав ден от екипа на Пловдив!